Това са новините на Видинвест, мен Калин Иванов, здравейте. Трета жертва на коронавируса у нас. 80-годишната жена, която беше настанена в УМБАЛ Пирогов с коронавирус и придружаващо заболяване инсулт тази сутрин почина. С това смъртните случаи стават три, заяви генерал-майор професор Вентислав Мутафчийски на редовния си брифинг в 8 сутринта, който Видинвест ви показа на живо. Нови две положителни проби са констатирани към този момент, с което общия брой на заразените у нас с COVID-19 става 94. Строг контрол на границата ни с Румъния заради извънредната ситуация предизвика километрични опашки на тирове на вход за България. Тази сутрин директорът на главна дирекция гранична полиция инспектира Дунав мост 2 при Видин Калафат. Главен комисар Светлан Кичиков информира, че от снощи осъществяват контрол и следят за трафика на граничния пункт. От страна на Румъния има километрична опашка от тирове. Пропускателният режим е бавен заради допълнителните проверки на шофьорите, които се налагат да правят. Следи се и за хора, които трябва да бъдат поставени под карантина. Строги мерки срещу разпространението на COVID-19 във Враца и Вършец. Във Враца полицията налага глоби при неспазване на издадените разпоредби, включени в заповедта на министъра на здравеопазването и взетите вчера решения на общинския оперативен щаб. Прегрешилите ще бъдат глобявани автоматично с 500 лева за неспазване на правилата. С заповед на кмета Калин Каменов бяха забранени всякаква търговия на открито и от гише. Строго се следи за струпване на хора. Кметът на Вършец, инженер Иван Лазаров, пък сложи под пълна карантина ромския квартал Изток в града. Така до второ нареждане, жителите на квартала ще могат да излизат само по един от семейство. А мерките, които предприема община Видин заради извънредната ситуация, са закъснели и недостатъчни. Това заяви в сутрешния блог по Видинвест и Радио Гама бившият кмет на Видин, инженер Огнян Ценков, във връзка с създалата се ситуация около коронавируса. Ценков коментира, че общинският кризисен щаб е създаден с 3 дни закъснение. Освен това, местната власт притежава военни запаси, като маски и други предпазни средства, които се намират в Дунавци. Според екс-кмета може да се помогне на хората в предприятията, които работят без всякаква защита. Действително това, което вече бяха направили другите общини, и аз написах в своя личен профил във Фейсбук, именно действията, които са предприяти, а вече виждаме, че община Видин е предприела, именно това тя трябва да направи. Не е ясно колко време ще продължи извънредното положение. Едно от нещата, които виждам и е удачно да се направи тук, но вече трябва да има и извънредно заседание на Общинския съвет, и тук инициативата е на председателя на Общинския съвет. Но те може би да се притесняват да се съберат на едно място. В тази ситуация притеснение има за всички, но институциите трябва да работят. Виждаме, че Народното събрание, въпреки всичко, работят с маски и това си отговорност на всеки един. Всеки трябва да бъде в случай отговорен и да си изпълнява задълженията. Защото, например, едно от нещата, което са приели в другите общини, това е преизчисляването на патентния данък. Именно за да намалят тази тежест, социална тежест върху фирмите, върху обществото. Премахването на платената синя зона. От мои наблюдение през тези дни, например, десетки. Много малко са автомобилите, които паркират в синята зона и приходите са нищожни. Няма някаква голяма загуба като приход за общината от една страна. От друга страна, тези служители могат да се пуснат в отпуски, поне те, нали, да не бъдат изложени на подобен риск. А докато трябваше интервюто на инженер Огнян Ценков, община Видин започна да мие улиците в града. Техника и работници на звено чистота започнаха тази сутрин миенето на улици и тротуари с почистващ, дезинфекциращ препарат. Първо се преминава в централната градска част по Цар Симеон Велики, Широка и други. Мият се места пред аптеки, хранителни магазини, ЖП и автогари, болница, поликлиники, обществени сгради и други обекти, където се събират повече хора.
Една миялна машина е с вместимост 8 тона. Дейностите продължават всеки ден, като целта е да бъдат обхванати постепенно главните улици в жилищните квартали. От общината припомнят, че като част от мерките в борбата с COVID-19 вчера беше извършена дезинфекция на детските площадки в Видин и поставени сигнални ограничителни ленти с заповед на кмета. От днес пък е затворен общинският пазар, където десетки се събираха всеки ден. А правителството обяви пред Радев, въвежда се строга карантина за възрастните. В града, в който има констатиран случай на коронавирус, възрастните хора над 60 години ще бъдат автоматично поставени под карантина. Има ефект от тези усилия. Поне България задържа за сега, ще чуем и генерал Мутафчийски, надявам се, кривата на разпространение доста ниско. Аз съм обнадежден от това и благодарен на всички българи, че се вслушаха в призива на Националния оперативен щаб, на правителството, и имаме промяна рязка в съзнанието на хората. Спазват се и социална изолация, и социална дистанция. В София лекари нямат маски. В София, да не говорим за Пловдив, Благоевград, Варна и така нататък. Няма индивидуални тестери, няма лични предпазни средства. Важна е информацията в една такава кампания и аз затова ще помоля, можем ли да дадем нещо по-конкретно към хората, кога да очакваме, че това ще се случи. Знам, че се полагат усилия за отвън, знам, че правителството работи и с Европейския съюз, и с държави извън Европейския съюз. Аз също съм в диалог с държавни глави, за помощ, за условия за закупуване. Не искам да обявявам, защото знаем, че там нещата в момента не са сигурни, търсенето е голямо. Друга важна част – яснотата, инструкции, алгоритми за работа. Не е тайна, вие ги виждате всяка сутрин и вечер по новините. Лекари споделят, че нямат ясни инструкции, притесняват се, страхуват се. Има ли го вече това? Всички сведени са така, че до последният общо практикуващ лекар да е ясно с разписани инструкции какво и как трябва да се прави. Служители на РЗИ затваряли заведения само по преценка. Това казва в сутрешния блок по Видин Вести Радио Гама търговец, който обект е бил затворен, а съседният до тях е работил. Междувременно десетки сигнали от наши зрители с снимки и видеа ни показват колко заведения работят в града. Сигнализирайте за нередност на нашия имейл адрес vidinvest.com@gmail.com. Можете да ни пишете и в съобщение в Facebook. Сега останете с прогнозата за времето. Страната ще има разкъсана облачност. Максималните температури в северозапада ще са между 13 и 17 градуса. Значителна ще е облачността над планините. Максималните температури на височина 1200 метра ще са около 5 градуса, а на 2000 метра ще са около 0. Вятърът ще е умерен до силен от север-северо-исток. Над Черноморието ще има значителна облачност. Вятърът ще е умерен от северо-исток. Максималните температури ще са между 10 и 16 градуса, а вълнението на морето е 2-3 бала. Такава е прогнозата за времето, а сега останете с програмата на Видинвест.